Здравейте, това е Hotspot. Наско от Честига. Много яка прическа имаш, Наско? Направо, много хубава. Добре, готина ли ви е тук? Еми да. Кой спечели турнира по боулинг? Еми не сме сигурни още. Така ли? Да, може сме ние. Нищо, който и да го е спечелил, всички ще се забавлявате заедно накрая. Сигурно. Сигурно, добре. Наско, искаш да поздравиш някого? Не. Никой? Не. От класа? Не. Някой момиче? Не. Харесваш ли си? Не. Имаш и гадже? Не. Не? А ти какво правиш по цял ден? Учиш? Вижти. И учиш? Не. Какво правиш? Какво правиш по цял ден във Фейсбук? Пишеш с приятели. А с приятелки? Да. Да, значи имаш гадже. Нямам. Във Фейсбук нямаш гадже? Не. Не. А игри играеш ли? Игри не играеш. А кой ти любим предмет в училище? Физическо. Физическо?